Мигрантите, напускащи България, са повече от тези, които влизат в страната. Това сочат данни на МВР за последните два месеца от годината. 12 училища, болници и общински сгради ще получат финансиране за асансьори и рампи за хора с увреждания. Това съобщи в Пловдив министърът на труда и социалната политика Бисер Петков, който инспектира центрове за хора с увреждания по разпореждане на премиера Бойко Борисов. 30 граждански организации, политически партии и неправителствени организации подписаха меморандум за сътрудничество с цел бойкот на референдума за името на Република Македония. Референдумът е насрочен за 30 септември, а премиерът на страната Зоран Заев обяви, че ще подаде оставка, ако той се провали. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.